Тест на събирачите на трюфели започва в този час в Русе. Представителите на бранша се обявяват срещу патентния данък, който финансовото министерство предложи да се въведе за билкари и габари. Повече за недоволството сега от Наталия Йорданова. Наталия, здравей! Лора, здравей! Още преди около две седмици, когато се стана публично дискусията за предложението на финансовото министерство за въвеждане на патентен данък, събирачите на тази специфична гъба, пък и билкарите, обявиха, че не са съгласни и ако не се постигне някакъв диалог с тях, ще излязат на национален протест. Колегата ми може да ви покаже в момента тук на изхода от Русе към София започнаха да се събират хора от цялата страна с личните си автомобили. При мен е председателя на Националната асоциация. Здравейте! Бихте ли ни казали защо е проблем това, че не трябва да се плаща патентен данък? На 26.9. беше качено за обществено обсъждане проекта за закон, за изменение на закона за местните данъци и такси, който ни вменява заплащането на патентен данък. Ние не можем да го приемем това, тъй като според нас закона е несправедлив. Дейността по събиране на недървесни горски продукти, включително трюфели, гъби, билки, диворастящи плодове, се характеризира с една сезонност, която за някои от тях в някои случаи варира от 7 до 10 дни, за други до 3 месеца. Във всички случаи закон, така налагания патентен данък, обаче като размер на патентния данък не е фрапираш, но той налага други тежести, било то парични или административни, на събирачите, чийто труд е сезонен и зависи изключително много като приход и като дейност от природоклиматичните условия. Нека на втори план, да. На втори план в България общините стопанисват и притежават 8% от горските територии. Те са ограничени в съответната община, на която ще платите. За контрола и ползването на недървесните горски продукти. Освен това, ваши колеги, допълнителните тежести, които ни утежняват дейността, не са приемливи, защото освен тях ние имаме с много и много други разходи по упражняване на нашата дейност. Искам ми се и към някои от вашите колеги ще продължим да разговора, тъй като вие ми казахте от Шумен идвате. Ако вие не се ограничавате във вашата работа в търсенето на трюфели само на територията на община Шумен, в колко други общини или области се налага да ходите? Североизточна България, според годината, къде е валяло, къде не е валяло. А това колко общини са? На колко трябва да платите този патентен данък? Горе са най-вероятно само 20 общини. 10-20. Това зависи... 20 общини. И ако на всяка платите патентния данък, колко пари ще трябва? Шуменско работим в Добричко. Кажете ни, ако вие в момента това, което събирате като гъба, вие плащате този данък като физическо лице, така ли е? Данъка на парите плащате ли? Плаща се, да, 10% се плаща. Така, той не е ли достатъчен налог да бъде сменен с патентния данък? Не трябва да се смени. Нямаме възможност, толкова пари не изкарваме от трофея. Така, другото... Няма и цени. Така, нека да се върнем пак и към вас, да завършим с това. Казаха ми ваши колеги, че горите не се опазват, а и вие сами акцентирахте върху това. По какъв начин се нарушава популация, ли, правилно ли е да се каже, на трюфелите? Значи ние в последните месеци имаме много добра комуникация с Министерството на земеделието и с Изпълнителната агенция по горите в частност и се набелязват реални мерки, реални стъпки за подобряване на работа. Значи за първи път от много години имам известна чуваемост в част... В този аспект, да. Благодаря ви. Искам да завърша и към нашите зрители с още една информация. От тук
от 10 часа след митинга се очаква събирачите на трюфели да тръгнат с личните си автомобили по посока Дунав мост, да направят едно шествие, и тъй като поне около мен виждам до този момент най-малко 200, ако не и повече автомобила, ще има затруднения в движението. А след като приключи автошествието, пак тук на изхода на Русе към София ще има и блокада. Не е уточнено за колко часа, така че добре е пътуващите в района да си предвидят обходни маршрути около обед. Благодарим ти, Наталия, за тази информация. Ще проследим